Много е интересна. А сега. С нощи са турци нахлули в това ми село Бисера. Мъжки деца са взимали до 2 години. И еничари ги правили. Те просто после еничари така ги озлобявали към българите. Много са мъчили тия, а са били българи. И така. Зели кого зели и зели Стоила. Стоила на майка. На 2 годинки детенце. И така. А сега вече продължава, като го зели, а Стоил сам го е Бог закрилял. Раснал ми Стоил, пораснал, станал ми момък хубавец, умен, силен, красив, строен. Сам го е султано харесал и го приютил при него. И го усиновил, виж си съдбата какво прави. И го усиновил, нали, и му дал голяма власт, голяма войска да води. Един ден султано и му име служили хан Татар. Хан Татар, нали? И един ден го повикал това султано и казал: я слушай, хане, какво ще ти кажем? Ти си силен, голяма войска ръководиш. Искам утре в Българско да идеш да правиш зулуми на тия клети българи. А то нищо не знае. Нищо не знае, нали? На сутринта тръгва и му казал да иде в това село Бисера, нали? Така. И то като сутринта повежда тоя, това момчето, тия войската, нали? Изпратил двама негови хора да отиде у село Бисера. Они някой се смееше, абе вика да не е това село, къде сега потопо беше Бисера, нали? Да. И той изпратил негови хора, които да предупредят кметовете, да колят крави, ялови, да месат бели лебове и да точат вино цървено, че ще пристигне хан Татар с неговата войска. Така. И Стоянчо нищо не казва. Да, Стоянчо е, а не Стоил. Стоян се казва. Легнал си. Като си легнал, странен сън засънувал. На сън майка му се явила и казала: Стоянчо, сине Стоянчо, ти ми си сине българин. Тебе те турци земая, кога беше? На 2 години. Утре в Българско ще идеш в село Бисера. Ти си се там родил, първа глътка въздух си поел. Не прави, сине, зулуми на твоите братя българи. Като идеш в село Бисера, да идеш насред село, там има 2 буки и под буките бистър кладенец. Там се събират всички моми и момци. Ти имаш сестра по-малка. Тя се казва Янка. Тя е най-лична мома у село, най-лична и най-хубава. Там, че можеш сестра си да видиш. Така. И така, и той много се очудил, ама на никого нищо не казал. На сутринта, като станал, повел войската, изпратил двама хора да предупредят тия кметовете, че пристига тоя, да колят там, нали, крави, ялови, меда, лебеса, бели лебове. И така, като пристигнал у това село, ама той през това време вече е бил раздвоен. Като пристигнал това, къде и те му го посрещнали с сол и леп, нали, така е традицията. И той им казал така: вижте какво, това, що сте направили, искам на две да го разделите. Половината да нахраните войската, а половината селото. Всички се зачудили. Това не е било никога турците да правят я такова. Защо така? Всичките ядат и пият, а Стоянчо ни яде, ни пие. И казал на тия турците да му
сготвят хубаво ядене и да му доведат най-хубавата мома от село. Коя е най-хубава мома и най-лична. И така. И те се чудили, че ви, коя е най-хубава мома? А Янк, тя е сираче, нема кой за нея да плаче. И така отвели я тя плакала, ама те отвели при турчино той. Тя знае турчин, нали? И тя плакала, сълзи ронила, а той вече знае, че това е сестра. И казал, Янкеле, моме хубава, не рони сълзи бисери, нищо лошо нема да ти се случи. Само искам да те попитам, немаш ли брати и сестри, немаш ли майка и баща? Нема ли за тебе кой да жали? Тогава тя казала, нямам си аго, нямам си, нямам си нигде никого, едно съм братче и мала и него са ми го турци земали. Тогава той попитал, Янкеле, моме хубава, ако го видиш братчето, можеш ли да го познаеш? А тя казала, можем си аго, можем си, много съм била мъненка, кога са ми братче земали, ала съм чула от стари ора, че е имал голем белек от лева страна до сърцето. Ако му видим белего, по белего ще го познае. А това си било той. Той тогава вече съвсем се уверява за съня на майка си. И тогава той почнал да плаче, да рони сълзи и разкопчал бела риза, като видела Янка това. Белего и веднага го познала и пригърнала и така. Така са се открили брат и сестра след толкова много години. И такава радост, едно от радост са плакали, едно от техните мъки и страдания. Така са се открили брат и сестра след толкова много години. Хареса ли ти, бе,